अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हमारे बच्चे нашите деца обикновено, машалла, те свършат Коран много ранна възраст, много малки години, които майките притесняват, че нашите деца бързо да свърши Коран, бързо да знае Коран. И те много трудят майките за своите деца. Също така и в различни държави, когато аз отивам на пътешествие, отивам на различни държави, тогава и аз и деца и родители желаят, че пред мен да рецитират деца Коран Карим и аз да правам на техното амин. Но аз съм гледал, че един път, когато Коран Карим свършват децата, след това повторение на Коран Карим и постоянно да рецитират Коран Карим, да бъде навик на детето и да рецитира Коран Карим, тогава обикновено толкова не трудят след когато един път дете да свърши Коран, така също колкото трудят майките за първия път, че дете да свърши Коран, защото обикновено когато аз питам от хората, че редовно ли рецитирате Коран Карим и от техното тогава разбирам, че не рецитират. Отговор е това, че редовно не рецитират, докато майките и бащите, когато деца да свършат Коран Карим, и майките и бащите трябва да наблюдават и да притесняват, че дете дали всеки ден рецитирали телават, рецитирали Коран Карим, правили телават или не. Вашите притеснения е да не бъде само първия път и един път, даже вашите притеснения, вашия интерес трябва да продължава, постоянно да продължава и дете да бъде един навик наистина Коран Карим. Първият път да се обучава или да се учи това и да свърши, това е много важно дело. Някои майките учат на своите деца до 4-5 години, те свършат. Наистина това е много голям труд и много трудна работа, но както аз съм казал, че тази работа трябва да бъде постоянна и майките трябва да бъдат постоянни в това. И преди няколко дни едно писмо съм получил, в което моя майка е писала за моя майка и е казала, че на Хазур майка тя е писала, че
Аз до сега помня, че един път съм отишла при на вашия майка и с гордо съм казала, че моето дете е завършило Коран Карим на 6 години и Хазур майка е попитала, че 5 години или 6 години това не е нещо очудвано. Кажи ми, че в сърцето на дете дали си слагала обичта и уважение на Коран Карим, колко си слагала обичта и уважение в сърцето на дете. И най-задължително това е, че когато Коран Карим дете да учи, тогава задължително да има величието на Коран Карим, обичта на Коран Карим да бъде в сърцата, тогава дете ще рецитира Коран Карим. И тези времена, където ние минаваме в това, деца има различни интереси, телевизия, интернет, различни други книги, игри. В тези интереси дете, самия дете да рецитира сам редовно, да рецитира Коран Карим или да чете Коран Карим, той ще разбере важността за Коран Карим и уважението Коран Карим, величието на Коран Карим. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни обърнали внимание, че в това време, когато различни интереси ще има в света, различни книги ще има за интерес, за своя интерес, различни знания са открити и тогава в това време Коран Карим да рецитира, тогава още по-голяма нужда имаме и ние трябва да обръщаме внимание към Коран Карим, за това да рецитираме редовно. Ние трябва да обръщаме много голямо внимание затова в децата, в сърцата да има обичта към Коран Карим, тогава ще бъде тази обич, когато родители сами всеки ден ще рецитират Коран Карим пред децата и деца сами и родители ще дават това обич в детето, че той да мисли върху Коран Карим и да интересува, че какво той чете, какво означава това. И когато от всяка къща след сутрешна молитва или както аз казвам, че в студено време бързо отиват на работа и когато редовно ще има след намаз рецитиране на Коран, тогава този къща заради берекет на Коран Карим ще пълни с берекети и деца ще обръщат внимание към Коран Карим и деца ще върват към тези добри дела, които трябва да върши един момин, един вярващ човек. И както те ще растат децата, Коран Карим обичта също ще бъде в сърцата, ще увеличи в сърцата, както техния възраст ще расте. И от нас всеки един ще наблюдава това и всеки един ще гледа това, че ако внимателно ние да четеме и рецитираме Коран Карим редовно, постоянно, тогава както мъж и жена заради Аллах Таала ще обичат един на друг и едно спокойствие ще има, тогава деца също ще бъдат много сенно тяло за джамаат, много сенни неща за джамаат, тогава техното възпитание ще бъде прекрасно. И това е една отговорността, който един Ахмеди трябва да обръща внимание и да труди за своите деца. Това време, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, ние желаеле, мечтаеле, че това трябва да бъде в нас. И това е селта, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам само заради това е дошеле, че ние на Коран Карим да показваме величието на Коран Карим над всичките неща в света. И това уважение да даваме на Коран Карим, който да не сравнява с величието на Коран Карим нищо друго в света. И Коран Карим интерес само това да не бъде както обикновено другите мусулмани различни калъвки или пликове слагат или различни кутии красиви с украси слагат. Уважението на Коран Карим, истинския уважение и обичта, това е, че да изпълняваме заповедите на Коран Карим и каквото пише в Коран Карим, че това човек да върши и това да не върши, нашия част на живот, това такъв начин да мине и каквото Аллах Таала е забранил на нас, човек трябва да спира от това и на който Аллах Таала е даде заповед, че трябва да вършиме.
И тогава човек всичките сили трябва да се използва и да върши тези заповеди, тези добри дела, които Аллах Таала е дал заповед. Трябва да има страха от Аллах Таала в сърцето, тогава да рецитирате Коран Карим. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, без брой места в своето книги, в своето събрание, в своето речти е обяснили важността за Коран Карим и много пъти споменавали за Коран Карим и тези желания, мечти, които той имаше към джамаат. Един човек, който е правил беят, един Ахмеди, той е желаеле, мечтаеле, че какъв трябва да бъде, значи нашите вкъщи трябва да окрасиме с рецитирането на Коран Карим. И нужда имаме най-важно от това, че с рецитиране на Коран Карим трябва да четеме и превод, да разбереме, че какви заповеди има от Аллах Таала. Пред децата трябва да рецитираме Коран Карим и как да разберат деца превод и обясненията на Коран Карим, не само да има навик да рецитират Коран Карим и малки стихове, малки теми да изкарваме от Коран Карим, да изваждаме и да обясниме пред деца, че те да има желание и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам намаз и Коран, превод от намаз и превод Коран. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, това е най-задължително за всеки Ахмеди се. Но ако само да рецитираме Коран Карим арабски начин и да не четеме превод, това не е позволено. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, аз никога не позволявам, че само превод да четете Коран Карим и арабски да не четете, защото целта на Коран Карим се изгасва заради от това, че който човек само това казва, че достатъчно е, той е челе превод. Той иска, че Коран Карим да не бъде в света, да изчезне от света. Значи Коран Карим своя истинско лице е в арабския език и това е величието на Коран Карим. Това е много голямо величие, че да бъде с истинския начин и това е претендиране от Аллах Таала. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Че наистина ние сме създали това словото и наистина ние сме пазители на нашия слово. Ще грижиме за нашия слово, който ние сме дали. И това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е показали величието, че до днес Коран Карим съществува в арабски език, както е било създадено от началото. Най-голямите враговете на ислама и голямите противници на ислама, те също няма това шанс, че те да обвиняват Коран. Те също казват, че до днес Коран Карим същия начин е, както било създадено. Ако само да уповаваме на преводите или само да довериме на преводите, тогава преводи са различни начини. Когато ние на нашия превод представяме пред света, тогава те вярват и приемат, че това превод е много по-различно и защото чуждите хора, които различни религии също има, те не са превеждали хубав начин Коран. Един път един поп в Америка е следиле няколко преводи на Коран Карим и арабски текст не е взеле и е обвиниле, че ислам така казва, Коран така казва. Когато ние сме дали превод на нашия, сме представили, той отговор не е дале, чакали сме дълго време и тогава той е казале, че аз съм следил тълкование или преводи от мусулманите също. Няма значение това. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е, който на нас ни е правиле толкова близо до Коран Карим и ние откриле различни тайни и тънкости на Коран Карим. Тук също искам това да ви казвам, че предишни дни някои обвинявали в това обвинение. Той е казал, че ако Мирза Сахеб Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е бил пратеник пророк, тогава той на своя джамаат също е казал, че да следете на имам Абу Ханифа, защото в Хазрат Масих Мауд алейхиссалам защо е казано чрез Коран Карим има едно доказателство. Някой е в събранието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал
че Ханфи група само мисля, че достатъчно е превод човек да чете. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че ако това е имам Азам религия, тогава той е било в грешка. Това е било грешно. Без съмнение, той е биле имам, той е биле водач, той е много служил на ислама и той е много различни проблеми обясниле, но той, ако това е казал, че достатъчно е само превод човек да чете, тогава тук той е в грешка. Коран Карим истинския начин да грижиме Аллах Таала изпратиле на Хазрат Масих Мауд алейхи салам само заради тази цел, че той да спаси, той да грижи Коран Карим. Хазрат Масих Мауд алейхи салам на своя джамаат е казал, че да разберете Коран Карим и да обичате на Коран Карим и оценявате ценността на Коран Карим. Едно място той е казал, че Коран Карим е закон от небесния закон, който е спасението на човечеството. В една дискусия има това. Хазрат Масих Мауд алейхи салам обяснява за смъртта на Хазрат Иса алейхи салам, но също това е казале, че Коран Карим е закон, небесния закон и затова е той спасението за човечеството. И ако ние гледаме, че ако закон да бъде само светския закон, тогава няма полза на човека, ако човек няма да изпълни тези закони. Така същото, Коран Карим, закон на Коран Карим тогава ще има полза за човечеството и тогава ще бъде спасението, когато ще изпълняват на Коран Карим. Ако няма да изпълняват заповеди на Коран Карим, тогава няма да има спасение също. Начин на спасение няма да бъде. Ако само човек да чете, тогава няма спасение. Ако няма да изпълнява, че те изпълнявате, тогава ще има спасение. Аллах Таала благата, даровете на Аллах Таала и наградите на Аллах Таала, тогава не може да получаваме, ако няма да изпълняваме заповедите на Аллах Таала. И значи това е най-задължително, че човек да разбере Коран Карим и да изпълнява учението на Коран Карим. Хазрат Масих Мауд алейхи салам едно място е казале, че Коран Карим е на истински начин за истински блага да получава и истински спасение да има. Тези хора сами са в грешка, които четат Коран и не изпълняват. Тези хора, една група е това, който не изпълнява, който не вярва на Коран Карим и те не мислят, че това е книга от Коран Карим. Тези хора са много далече, но тези хора, които вярват, че Коран е книгата на Аллах и това е начин на спасението, ако те не изпълняват, тогава колко е очудвено и колко е болка, че от тях са много, които цел живот никога не са чели Коран Карим, вярват. И такива хора са, че които са отдалечени и не интересуват на Коран Карим. Техният пример това е, че един човек знае, че един извор е много лекувител и много е чист и негова вода е много болести лекува и водата на извор много болести лекува. И това той е на пълна вяра има, но въпреки той вярва и знае и че има и на него също много болести и пак да не отива до този извор. Това е колко без късмет е този човек и колко е прост този човек. На него трябваше, че той да слага устата на този извор и да утоли своя жажда и да лекува всичките болести, но въпреки че всичко знание има в него и той пак е далече и пак има всичките болести с него, Аллах Таала да ни даде възможност, че това, който болка има на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, Аллах Таала на негова болка, Аллах Таала да даде на нас възможност да разбереме болката на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и истинския начин да оценяваме нашия бед, който ние сме обещали с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава ще имаме полза от Коран Карим, когато учението на Коран Карим да бъде част от нашия живот, както съм казал, че Коран Карим, в Коран Карим всеко едно грех, който е споменавано, да бъдем далече от този грех и всеко едно добро дело, което Аллах Таала е казал, това ние да изпълняваме и да трудиме
да изпълняваме тези добрини. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е казали, че Коран Карим не само това изисква от нас, от човек, че човек само да бъде далече от лошите дела и да казва, че аз вече съм свършен. Коран накара, че човек да бъде свършен човек и да бъде любим на Аллах Таала, че от него такива дела да бъдат, че които да обичат, да оценяват обичта на човечеството и целта това да бъде, че Аллах да бъде доволен от него. Ако един вярващ човек, един момен човек на истинския начин обича Коран Карим, тогава той трябва да бъде на този ниво и същото и наистина един вярващ човек опитва, че да бъде на този ниво и той също ще опитва, че негови деца да бъдат на това ниво, както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че да бъде далече от грех, от лошите дела. Това не е нещо голямо, нещо не е важно. Това да не бъде вашия целта само. Нашия, който има целта, трябва да бъде много голяма и ние трябва да постигнем на нашия цел, че Коран Карим всичките добрини, които са споменавани, ние трябва да задължително да изпълниме тези всички добрини. И всеки един мъж, жена и дете, когато ще изпълни, тогава една свята, една чиста общество ще бъде създадено от нас и това общество ще бъде създадено, което Ислам иска да създаде. Едно чисто общество. Всеки ден различни врагове, противници обвиняват на Коран и техните уши ще бъдат затворени. Тук има тук има две жени много известни, които различни времена дават лекциите срещу Коран, срещу Ислам, преди когато от опит на Ходамул Ахмадия, младежите на Ахмадия джамаат, имаше една дискусия, който от университет е било и тези жени, както има начин, че много са дали обвинения, но нашите младежи, един от Пакистан и той е студент на джамия Жуке и втория е англичанин Ахмади. Тези двама младежи толкова добър и толкова силни доказателства от Коран Карим са дали чрез учението на Коран Карим. Истинския учението на Ислама какво е чрез Коран Карим, че те бяха толкова ядосани тези жени и даже на техните другари също са съжалявали на тях, че какъв начин те са били агресивни. И слава на Алхамдулилlah, в това е победа на Ислама, победа на Ахмадия джамаат, значи чрез Коран Карим. Значи ние трябва да опитваме да разбереме тънкостите на Коран Карим, тайните на Коран Карим и да изпълниме заповедите, учението на Коран Карим. Тогава нашите къщи ще приличат като рая, ще бъдат нашите къщи и обществото и околна среда. Тогава ние може да истинския начин да проповядваме, да рецитиране на от Коран Карим, както ние обучаваме. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали обучението на Коран Карим, учението на Коран Карим. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали много внимателно, с много уважение и с мъдростта, че човек трябва да чете Коран и да рецитира и да разбере. Много хора има, кари, които рецитират Коран Карим и Коран Карим проклятие хвърля върху тях. Който човек чете Коран и не изпълнява, Коран Карим хвърля своето проклятие върху него. Когато рецитирате Коран Карим и когато стиха от Коран Карим има милост на Аллах Таала, тогава търсете милостта на Аллах Таала и когато Аллах Таала обяснява за наказанието на някой народа, тогава вие трябва да търсите убежище при Аллах Таала. И Коран Карим с цялото внимание и с мъдростта трябва да рецитирате и изпълнявате учението и заповедите на Коран Карим. Това състояние тогава може да бъде, когато оценявате на Коран Карим, когато имате постоянна връзка с Коран Карим, когато значи това важността ние трябва да слагаме в нашите сърца. Някои хора има оправдания
че Коран Крим е много трудно да разбереме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че някои прости хора казват, че ние Коран Крим не разбираме. Затова ние не обръщаме внимание, че това е много трудна книга. Това е грешка на техното. Коран Крим има различни обяснения и Аллах Таала е толкова лесен начин е обясниле, че много обикновен начин Аллах Таала обясниле и на сърцата докосва това обяснение. Този Коран е толкова лесна и обширна книга, че арабските хора, които са били прости, неграмотни, те са почват да разберат Коран. И сега как така хора не може да разберат Коран? Това време Аллах Таала е много милостта на Аллах Таала е върху нас в това време, че Аллах Таала е бил милостив към нас, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам Аллах Таала изпратиле заради нас, който не само горните доказателства или законите обяснява, той ние обясниле тънкостите на Коран Крим. Откриле Коран Крим много добър начин пред нас. В стиха на Коран Крим Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е дале ползата от този стих, значи от Коран Крим, от това време. Ние трябва да събереме това богатство, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е дале, и до тогава не може да успееме, докато ние на истинския начин няма да обичаме Коран Крим. И много хора има в света такива, които са не са Ахмеди, които са други мусулмани. Те много добър начин рецитират Коран и много дискове и CD са създали са. Има и такива също, които много добър начин рецитират Коран Крим, но те не разбират какво означава нето привод. Много голями улеми има, ходжи има, които не разбират Коран Крим, затова много време Коран Крим имаше един проблем, че някои стихове са слаби или някои стихове са силни и някои стихове още не разбират, като например един проблем има смъртта на Хазрат Иса алейхиссалам, още не може да разберат и още не може да разберат тънкостите на Коран Крим. Затова много едно предупреждение има в този хадис. Хазрат Аббас бин Абдул Муталиб разияллаху таала анху е казал, че аз съм слушал от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че ще дойде това време, когато Коран Крим, такива хора ще бъдат родени, които ще рецитират Коран Крим такъв начин и ще гордее, че кой може по-добър от нас може да рецитира Коран по-красив начин. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям попитали, че дали тези хора има ли някаква добрина. Последователи са отговорили не пророк на Аллах, и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям казали, че от тези хора ще бъдат от вас и от вашия народ, но те ще бъдат горивото на ада. Значи да получате блага от Аллах Таала и да получиме близостта на Аллах Таала и да бъдем далече от горивото на огън, с цялата скромността трябва да разбереме учението на Коран Крим и да изпълниме учението на Коран Крим. Не да бъде професия, че кой чете много добър начин Коран Крим. И това днес от нас всеки един Ахмеди е задължен, че да обръща внимание към Коран Крим и да стигне на този цел. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам едно място е писале, че бъдете внимателни и учението на Аллах Таала и срещу заповедите на Аллах Таала една крачка да не дигате. Аз наистина ви казвам, че който човек от 700 заповеди от Аллах Таала един закон не изпълнява, той от своето ръце затваря врата на спасението към себе си. Истинско спасение Коран дава и други всичките са били от Коран. Значи вие с цялата мъдростта да рецитирате Коран и много да обичате на Коран Крим, такъв обич да нямате към никого такъв обич. И както Аллах Таала ми е казале, че цялото добрина е свързана с Коран Крим.
И това е самата истина. Със съжаление на тези хора, които над Коран други неща мислят, на цялото вашия спасение и всичкото вашия радост е свързана с Коран Карим. Няма никоя нужда, който не е в Коран Карим обяснена. Вашия религия е праведна или неправедна, това ще съди Коран Карим на съдния ден. И освен Коран Карим няма под небето никоя друга книга, който да ви упъства, който Аллах Таала е много милостив към вас, че той ви е дале книга като Коран Карим. Истина ви казвам, че тази книга, който Аллах Таала е спуснал върху вас, ако е дадена било е на християните, тогава те няма да загиват. И това, което напътствие на вас ви е дадено, ако е било дадено на евреите, тогава някои групите от тях да не отказват от съдния ден. Значи оценявате това блага. Това много голямо богатство е, което Аллах ви е дале. Ако Коран Аллах няма да спусне, тогава света трябва да бъде едно като много мръсно място. И Коран е дошъл като спасение. Едно учение това е за вас, че Коран Карим да не оставате като едно самотно нещо, защото от вашия живот е свързано с Коран Карим. Който ще уважава Коран Карим, те ще бъдат уважени на небето, който на всеко едно хадис и всеко едно суннат ще слагат Коран над всичко, те ще бъдат уважени на небето. Въпреки че няма никоя книга, освен Корана под небето, и за цялото човечество няма никой пророк, освен Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Значи вие да трудите, опитвайте, че истинския обичта трябва да бъде свързана с Хазрат Мухаммад саллаллаху и никой начин да не над него да дигате никой друг човек, за да бъдете спасени. Наистина помнете, че спасението не е това, който ще получите след смъртта. Истинското спасение това е, че в този свят спасението показва, че този ще бъде спасен. Кой ще бъде спасен? Който вярва, че Аллах Таала е истина и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е неговия пратеник, и той ще бъде между хората и между Аллах Таала, и няма никоя друга книга под небето освен Корана. И за никой не Аллах е искал, че той вечно да живее, но този велик пророк ще бъде винаги жив и за него да има вечния живот. Аллах Таала му е дале истинска книга, който ще бъде спасена до съдния ден, и неговите шариат, който е, и негово духовността, който е, това ще дава блага до съдния ден. И накрая негови духовни блага Аллах Таала е изпратил на Месия Мауд, обещания Месия, който трябваше задължително да идва, че да подкрепи исламска религия, защото задължително трябваше да било, че света да не свърши, докато един духовен Месия да не идва, както Аллах Таала е дале на Моисе един Месия. И така също този стих посочи: Ихдина сиратал мустаким, сиратал лазина ан'амта алейхим. Дано така да бъде, че ние и нашите деца и нашите поколения, който идващи поколения има до съдния ден, който вярват на Месия на Хазрат Мухаммад саллаллаху, истинския начин да обичат на Корана и истинския начин да изпълняват учението на Коран Карим, и беркети на Коран Карим на всеки един миг да получават полза. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر